Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Снупи и да, днес играем Майнкрафт. Много странно, според фактите, че аз отдавна не съм играл Майнкрафт, смисъл не ми се играеше. И нали, не знам, напоследък пак ми се преигра. Е, само секунда да проверя нещо. Добре. Така. Наскоро пак ми се доигра. Не знам защо. И сега ще играем Майнкрафт. Надявам се този епизод да ви хареса. На... Вече дори не помна как се казваше тази поредица. Реших да е в този свят. Може би вече ще качвам рандом епизоди на Майнкрафт. В три свята. Смисъл онзи, който ми беше на Survival Island-а. Този... Не знам как се казваше наистина. Не помня. И един, който не съм играл в него, обаче съм се развил доста. И ще си изхвърля всички айтеми и така нататък. И ще... такова. Може би ще снимам рандом на тях. Един скелет се задава. Както и да е. Така. Та в този епизод смятам... By the way, чак сега осъзнах, че всъщност... Този вилиджер тук само ще привлича зомбитата. Е възможно да ми трошат вратата. Затова най-добре да ходим да легнем и след това ще си говорим пак. Така. Така, вече виждам горящите изроди. Едно крипърче там. За съжаление нямам Optifine. Защото новата версия не ми го зачита. В момента играем на 1.8.7. И затова и скина не ми го зачита. Не знам защо. Но... да. Айде да започваме, защото най-добре... Най-добре е да започнем, иначе... Но всъщност не, аз може и да не го направя сега, както съм го предвидил това. Да... Еми окей. Така, през този епизод мислях да направя от тези новите банери нещо като стаечка за армор. Но чак сега осъзнах, че аз всъщност нямам армор. Не знайно защо. Не съм си правил в този свят армор. Или е някъде на друго място, където аз не помна къде е. Така, както и да е. Другата ми идея е самата стаечка. Да бъде с... мисля да го направя тук. Е така, в този ъгъл. И банерите ще закриват, смисъл няма да се вижда откъде се влиза. Е така, от тук ще се влиза. И вътре ще има 2-3 стойки, примерно е тук. С армор. Които... няма да се направя с армора в този епизод. Но като цяло... мисля, че... ще стане готино стаечката, обаче ще я правя с брикс. Следователно ще трябва хора да събера клей. Защото аз нямам. Всъщност, by the way, това защо не мога да си отворя вратата? Нямам никаква идея. Така. Добре. Найс. Помна горе, че ми беше някъде горе дървото. Да. А, защо нямам крафтинг? Ей, ама съм се разхвърлял. Добре, 20 моркова за храна. И явно май се сещам, защото с не може да си отваря. Заради това тука. А да, всъщност да, сега се сетих. Нарочно съм изкопал, а сега не знам как да ви покажа. Секунда. Някой да не ме изненада в гръб. Няма кой. Ето това съм го изкопал, за да не може да излиза вилиджера, в смисъл, за да си седа с дървена врата. И да не ме... Да не ме притеснява само да излиза и така нататък.
А така не мога да излиза. Защото е миндио. А, така. Сега, какво ще... Да, отиваме за клей. Преди епизода видях, че е тук. Уата. Много ги мразя тия звуци. Скерващи някакви такива. А, добре. Някъде тук има ли по-наблизко? Или ще трябва ходим в дълбокото? Е, Михо, отиваме в дълбокото. What? Добре, това не го прецених и ще ми вземе демидж. Добре. И надолу. Значи като ми остана 4 балончета, трябва да излизам, защото нямам въздух. Така. Не знам всъщност колко точно. Фак. Мъртъв съм. Не съм мъртъв, да, ама... Ще ми вземе два пъти деми. Е, това съм го тъпо направил, е, като паднеш и не мога да се качиш. Добре. Да обсъждаме грешките в конструкциите по-късно. Я ти къде се завре тук? Я дай тук. Това, което ми даваш. А, от новия апдейт знам, че има врати с различно дърво и такива работи. Затова мисля да си направя такива работи. Такива работи, 100 пъти го казах. Като врати. А, така. Чувам толкова малко. Кол само не разбрах. Сега трябва да слизам до това си взимам. Потърчеме толкова. Сега. Така. Дърво. Ето какво ще вземе. И отиваме при крафтинг тейбъла. Сега, така. Какво? От кога това чудо дава 3? Не 2, а 3. Вау. Вау! Я да видим как изглежда. Баш кеф. Е, нямам братва ли бе? Сериозно ли бе? Добре, махаме тази врата тук. Това не се вижда отвънка, това е тъпо. Добре. Да речем, че стана нещо. Та, от новия апдейт знам, че има някакви Guardians, зайци, мишки, та... Може би... Ама не знам как ще си ги развъда. Добре, айде първо да направим това. Кажете го де. Да направим първо стаечката и вече тогава ще си... Така. Чакай, че съм забравял тук как се ползват тия неща. Добре, сега банер как се правеше. Мисля, че ми трябваше... Нямам стоун ли без... Бате... Това е шибано с тия врати, защото не се вижда през тях и... Влизаш вътре... Излизаш и един крипър те гледа в очите. Чакай тук да няма някой да се е скрил. И тука ли... Аху, слабо. И да, съответно...
Бай, давай искам да видя как изглежда и тая врата. Готино. Стори ми се, че чух нещо като Silverfish. И някакви нови Silverfish или лави ли какви има. Ендермити ли бяха, не помня. Така. Да, доста готино. Няма да я оставя така, просто ми писна да нямам брадва. Този епизод може и да е дълъг и не знам кога ще го кача. Може би ще е следващата седмица, защото... Чай вас, какво търс? Аз забравих какво търс. Защото... О, много си забравя мисълта, мамо стара. Добре, това беше тъпо. Преди малко си направих железен меч, защото се почудих как за бога по дяволите нямам меч. И в крайна сметка току-що. Рили. Току-що установих, че всъщност аз съм имал меч. О, е така много готино всъщност. By the way. Явно са го направили вече да му се върти във всички посоки. Е така, сякаш е забит. Бас якото. Добре. Сега сме се отклонявали от темата, защото не трябва да го правиме. Сега де. Защо ги оставих тия смотани пръчки по дяволите? Така. Това ще спря да гори. Защото свършиха бриковете. Чаяте, че тука наистина обърквам, цъкам вместо Shift Control и просто сега какво ще я да правя. Ех, мамо стара, колко съм ги забрал нещата. Така... така ли да беше? Три ще си направиме. Ми, така ли беше? Да, определено. Взехме си три такивка. И сега отиваме да строим. Най-вероятно тук ще се влиза. Ами... сигурно е така. Може би. Най-вероятно. Сега само ще проверя как се правеха тези банери. Защото да ви кажа честно... А, това с вълна ли беше? Найс. Значи трябва ни сив банер. Еми, окей, мисля, че го схванах. Обаче не помня да имам. Обаче сега се сещам, че... Бягай, бе, тапак. В този чест имах... Да. Правилно се сещам. Ай сега преди да се е стъмнило да съберем малко вълна от тия краставици. Дай тука, дай тука, дай тука, дай тука. Аре бе, къде ти дох тия вълна? Давай всичко бе! Ей! Махалитети. Така. Сега забравих да ги оставя там. Еми то всъщност по-добре така, защото тук ми е по-лесно да ги взимам. И сега. Опа. Да преминем към истинската част, която е... Така. Да, определено е така. И така.
И се оказва, че трябва да е един цвят вълна. Найс! Еми, какво да ви говоря? Без коментар просто. Опс, това ме оплаши. Добре, да ли легнем да спиме за всеки случай? Да не се... Рили, монстър с ние. Уау! Добре, не може ли да си легна? Рили, не мога да легна. Еми, ху! Взимаме си така. За всеки случай, ако речат да бутнат вратата, видях някой педал тук. Кво ма гледаш, бе? Кво ма гледаш, ще щупа прозореца, ще избия зъбите, бе, батко? Еми, най-добре тук да си ги оставим тез. Ето така. Така. Плашещо изглеждат. И най-вероятно това няма да е тука. Ето така. Абе, стигаме гледа, бе! Вместо да тука се правиш на миндил, че това ни се запише някой маратон. Я колко ти бързо тичаш. Добре. Селянина ни е в безопасност. Надявам се, защото ако не е горкия селянин. Така. Най-вероятно така. И сега забравих. Имахме цветя няк. Фак, те са отвънка. Ими явно няма се спи тази нощ. Така, най-вероятно ще си оставя двечки. Мечки. Ето така. Искам да изглежда сякаш е допълнително зазидано. Дали е грозно? Яй, гледай. Браво, бе! Продължавай да гледаш в оградата. Ебати, светлинната скоро си извади тос. Я да видим така дали ще се получи. Не, няма да се получи така. Ама разбира се, я да видим, ако имаме късмет, ще имаме кокошка вътре. Не, нямаме. Ами, какво да си направиме? Айде се позабавляваме малко. Мръдни, бе. Абе, не ти искам офертите, бе. Така. Има ли някой желащ? Да, до сега беше пълно и сега откакто имам желание да си поразцъкам малко, и няма никой. By the way, нещо много почнаха да ръмжат. Имам някакво странно предчувствие, че са събрали... What? What? Защо по дяволите има два вилиджери? Окей, се тая. Всъщност аз стой тук да ти видя офертите. Efficiency, Vision Breaking. Искам да стоиш тук. За твое добро е. Добре, много скапано са го направили. А не искам да излизам навънка, не защото ще ме убият или нещо такова, просто има крипъри. Които докато се бие с зомбитата, някой ще се промъкне отзад и... Ще ми гръмне тука.
всичките работи. Ми хубаво си направя брони. Меч диаманта няма да си правя. Чакай сега, ще оставим половината, половината ще ги вземем. И ще си направим брони. Забелязах, че и Enchanting Room нямаме. Следователно в следващия епизод най-вероятно ще си направим и това. Така. Не видим сега как стои. Добре, почва да ме притеснява тез. Не бе. Вау. Добре, странно изглежда. Странно плашещо. Просто... Фу ме гледаш и ти сега, бе, майка ви стара, бе! Знаете ли какво ще направим? Ма не виждам дали има крипъри. Гледай какво става, гледай. Чая, не мога мина от тука. Всичко търчи по вилиджера. Привличаш зомбите към къщата ми, това не ми харесва. Най-вероятно ще те убия. Не, шегувам се, ти си брат ми. Как ще убия брат си, бе? Добре, това не ми трябва, явно няма да ги стрелям. Обаче ме е яд, защото не мога да си направя още едно, нямам вълна. Аз като се знам колко съм подреден, най-вероятно и тука няма да имам никъде вълна. Но разбира се. Най-вероятно вънка в честа имам, обаче... О, осъмва се, Идеал Петров. Добре, този вилиджър ще ме прецаква много нещастно. Поради простата причина, че винаги ще привлича монстъри до къщата ми и я да видим дали този красавец... Да, той не гони мен, разбира се. Добре, искам да се наслаждаваме на гледката как всичко умира. Не мога да я догоря тая музика. От детските филмчета, дето изгрява слънцето. И почвате да горите! Запалиха ви се пишките. А by the way, много ме дразни как малките зомбита не могат да горят. Тоест... Гледайте се да ти го гледат. Добре, сега, като за начало. Махай се, не те искам, влизай вътре. Влизай вътре, бе, Миндил. Аре, бе. Аре, влизай, бе. Слизай надолу, бе. Слизай да ги подпалиме тез, бе. Аре, разсъждавай малко логически, бе. То затова... А, ето сега сети, как се казваше поредицата, Where is Logic. Бре, тия, що не пукват, бе? А, ето това, този звук го обичам. Няма никой тука. Има да яма. Братя паяци се накатериха навсякъде. Сега ще се огледам за крипъри. Ако няма, излизам и ги правя луди. Че ми писна да вися да чакам. Ох. Всеки път си изкарвам мъкъла. Добре. Не видях паяци. Еми, нямам кой знае какво да губа. Пожелайте ми успех.
А кой е първия желаещ? Пукнете бе, педали. Мри бе. Изчади е мазно нещастно. О, колко сте ми лесни на по един. О, ти на къщата ми ли ще се катериш, бе? Я пукни, бе. Нещастник. Добре, крипъри, нещо някъде няма. Да, и тук най-вероятно ще се скрили скелети. Пукни, бе. И ми пусна лък. Сякаш ми трябваше. Какво? Аз си тука ли въ... А, не, това ни трябва тук. И тука ли нямам вълна? By the way. И да, съответно резачката остана горе. Добре, дайте първо да си довършим работата, защото се разчекнахме буквално. Ей, няма как да си я довършим, защото нямам вълна. Взимаме това и отиваме да... Трябва ни 6 вълна. Къде ми отиде резачката? Така, да хапнеме, защото... Рили. Така, конюшнята не я помня, да съм я правил, не знам защо. Така. Зомби ли чух? Само тези овчици ми трябва тук, които са белички. Имаме 12! По-добре от добре. Това не ни трябва. Това не ни трябва. Айде яще, да ви е вкусно. Махни се, бе! Така, добре. Мисля, че сме готови да завършим нашите изобретения. Така. Сега така. Ех, мамка му стара много. Да, и то вече дава само едно такова. Аз си мислех, че преди даваше по две червени. Едно, а то всъщност... What the fuck, бе, що не му търча? Давало по едно. Попи. Как се превежда? Никой не знае. Глухарче, кукиче, лещанка. Никаква идея. Не, че лещанката е цвете, де. Ама и това е друг въпрос. Така. По-добре от добре. Добре, моля те, нека ми стигнат. Дали ще ми стигнат точно? Не, даже ще ми остане. What? Дори се движи! Вау! Може ли го взем? Явно да. Не е точно както си представях да изглежда. Ами... Да си призная честно, изобщо не си представях да изглежда така. Но някога, понякога представите трябва да бъдат унищожавани. Горе-долу става за нещо.
Не е чак толкова ужасно. Ох, па то ми... Майка ти, стара ми, изкарваш шакалите. 20 000 пъти ги отваряш тия врати, толкова не мога ги отвориш. Добре, сега какво друго ще я направя? Стойките направих, банерите направих. Да, ще изкопая, ама не знам колко време стана клипа. Смятам да изкопая от тук надолу. Ей така. Да бъде... Всъщност... Не точно. О, забрах си мисълта отново. Както и да е. Да изкопая Enchanting Room. Ма още не мога си го представя как точно ще стане. Така. Ще вземем торчове, които 100% и те не са ни направени. И най-странното е... Аде, имаме. Връщам си думите назад. Ще ръка, че съм забравил как се правят торчове, но се сетих. Така. Сега тук се слиза. Продължава се насам. Това ще е коридорчето. И вече... Едно стъпалце надолу. Ще бъде нещо готино. Е, сега пък толкова готино. Не се знае колко готино. Лошото е, че нямам обсидиан. Или не знам, може да имам, ама не си спомням. Малко прекалих с копаенето. Така. Сега. Ако... What? Майка ти бе, излизай бе! Вау. Така. Ако се слизат... Тук, да речем е така, слизаш и си задължен да слезеш от тук. Ако тук това е Enchanting Table, значи тук трябва да има разстояние. Е така. И да, махнах си торча. Нещо такова. Влизаш. Нали от тук почват букшелфовете за оградат от всякъде. Ма това е само образно казано, бе. Но сега да го направим, не само да го кажем образно. Сега ако... Добре, не точно това. Ако сложиме тук ето това, ще може ли? Ще може да се слиза. Добре, ей, сега ще се върна. Добре, върнах се. Така. Докъде бях стигнал? Да. Сега ще отидеме да си вземеме дърво. Тоя вилиджер нещастен всеки път ми изкарва къл, като отваря тия врати. Да. Така. Така. Не, не, да, не. Знаете ли какво? Ще вземем един и... Защото не ми се крафтва и постоянно да го разкарвам от... То тук е имало, by the way, ама...
Нищо шанс. Така. Еми, най-добре да почваме. Само дет не мога да се... Аре, изчезвай, стига си ми пашкалкат некоя... Не знам си каква. Така. Разкарай се! Къш! Махай се! Добре, както иде. Ще го оставим тук да ни пъшка на главата. Най-странното е, че не ми изглежда симетрично. И това ме дразни. И то много. Добре, дайте да започнем от тук, защото само да няма някаква пещера долу и да изпадна. Не знам, този клип сигурно е станал доста дълъг, но надявам се все пак да има кой да го гледа, защото просто искам това да е в един епизод, а не да постоянно да качвам част 1, част 2 и така нататък. Съжалявам, но ако искате, ако ви е дълъг, или го... Оплаших се. Шипвам се, не се оплаших. Така, тук ще е крафтинг тейбъл, това не ни трябва. Така, махни се оттам, благодаря ти. Рели. Както иде. Така. Знаете ли какво ще направим? Това изобщо няма да е така. Е така ще се слиза. Да, определено ще бъде по-добре. Ох, леле, как ги мразят тия звуци. Добре, това наистина не се получи както трябваше, но... Какво да се прави сега? Очаквах, че ще е плътно до това. Не знам. Както и да е. Каквото станало, станало. Дърво има. Имаме супер. Супер просто. Просто супер. Така. Чакай, това не е... Ех, мамка му стара, бе! Как няма да е същото дърво, бе? Значи... Ми, просто за какво да говориме? Няма смисъл. Ще има някакво скапандурско дърво, което няма да е същото. Ча затвориме тук, не го из... О, да, FPS дроп. Ох! Ох. Фак, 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 фак. Лаги ми, лаги ми, лаги ми. Добре, да се бием и да се надяваме, че... Ето за това говориме! Удряш го веднъж и той директно експлодира. Просто е така. Директно. Еми, какво да се прави, ще оправяме дупка.
Това не ми трябва. И тук също няма да има, но това ще ни трябва, за това ще го взема. Не, няма да има, за какво да има. Окей, миначе трябва да го правим онова там, да не е така. Защото няма как... Опа! Добре, май си намерих решението. Част от решението. Айде тия двете ще ги вземе само. Така. Сега да изкопаем всичко тук, което няма да ни трябва, за да не хабим материал. Много ме дразни този лак. По пет пъти, да! По пет пъти ще копая едно единствено дръвце, разбира се. Добре. Да продължим нататък. Така, знам, че горе имаме камък, който е ето такъв. Затова ще вземем това така. Ще сложим това така. Стига, бе, стига, че ме дразниш вече. Ей, майка ти, селянин нещастен. Да си го представим как ще изглежда. Добре, what the fuck? Слагам дърво и то става... Да, разбира се. Бах ти бъгавата игра и бах ти FPS дроповете. Свечерява ли се навънка? Никаква идея. Добре, сега. Слизаме така. Да речем. Ето така. Минаваме от тука. Ето така. Това тук е ето така. Слагам едно и става две. Ми да. Това просто е Майнкрафт. Нищо друго не мога да кажа. Това тук не ми трябва дърво отзад, защото всичко ще е букшелфове. Ето така, до тук. Значи това... Обаче тавана не трябва да е така. Надявам се, че като изкопа няма и изпаднат конете при мене. Защото имам чувство, че съм точно върху тях, под тях, т.е. те са върху мен, не... Съм аз върху тях. Ето го. Да, ето. Точно така. О, леле, мале, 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 мале. Колко работа си отварям сам. Така. Значи всичко тук, което го гледате в дърт,
Не тук ще са букшелф. Да речем, това тук няма да е букшелф. Букшелфът ще се е така. Да речем. Аз поне така си го представям. О, шит. Отивам да спъс, докато не са надошли изроди, че пак няма мога легна. Добре. Нямаше. Така. Сега искам да проверя. Ако сложиме така, така и така. Тук няма да може да се мине, ама разбира се. Следователно. Уау. Така. Следователно сигурно ще бъде така. Най-вероятно. Сега. Така. Ами, според мен най-добре ще бъде да си направим още стълбички. Така ли се правиха, не помня. Да. Повече няма да ни трябват от 4. Всъщност не. Уа. Какво? О, да, разбира се. Разбрах защо не се получава. Защото това е Майнкрафт. Така. Да, трябваше да го очаквам. Най-вероятно. Добре, това го изкопаем. Няма да можем да го изкопаем. Значи това трябва да слезе с едно по-надолу. Ето така. И сега ето така. Аре, бе, ти! Така. И... Не точно така. Както и да е, така ще го оставим. Ами, да. Така, така. И тук, ето, така. Даже всъщност, се чуда дали не мога да го направя. Ето, не точно така. Мисля, ако това го изкопаем, и после това, фак. Добре, значи ще остава така. Да видим как ще изглежда. Това малко странно, ама става, айде. Що да не става. Добре, сега се чуда това дали да не го изкопая. И да сложа стълби. Май най-добрият вариант ще е да сложа стълби. Или поне така изглежда. Еми, хубаво ще сложа стълби. А пакето тук... Няма да стане. Аз изобщо се чуя за какво го слагам това, ама... Айде, нали, от мен да мине. Не, няма да е така. Много гадно се получава, все едно няма някакво тъмно. О, не знам защо се опитах дори да го направя това така. Добре, това не ме кефи така. Така че най-вероятно... Това ще го махна.
Просто няма смисъл да седи така, като не ме кефи. Пък тези брикове ще ги ползвам за нещо друго. Така. А сега това... Не мога да го... Защо не мога да го... А. Щях да кажа, че не може да се махне. Да, трябва да имам 4 свободни слота. Инвентара ми е някакъв... Просто някакъв... кошмар. Добре. Махни се от тук. By the way, това не знам за какво ми е. И продължавам да копая дървото с кирка. Уау. О, Боже Господи. Еми, сори, няма да си така. Просто няма как да стане това. Дори да исках. А защо не овладнявам, като не съм на писво? Добре, ще знам, че тук имам да си ползвам, мога да си ползвам левер. Сега. Едното ще е тук. Мръдни. Едното ще е тук. Махни се, бе! И едното ще е тук. Това може да, да си ги ползвам като завеси. Или нещо такова. Да, наистина може да се получи. Уау! Че ми даве, разбира се. Е, не, това просто не може да бъде. За какво говориме? За свински изпражнения. Пълната потия. Слава Богу, че имаме едно стъкло тук. Добре, сега. Като цяло... Смятам... Ще бъде глупаво. Но въпреки това мисля да се пробвам да го направя. Добре, искам те... теб. А, така. Така, сега. Тук мога ли да го сложа? Вау. Ама разбира се, че мога. Що да не мога? И сега къде отиде? Вау. Окей. Ами... Не знам сега тия къде да ги сложа. Защо подявлите не знам къде да ги сложа? Не, не ме кефи. Пак тия скапани звуци. Е така, горното ли горе не се вижда. Въпреки, че изглеждаш супер тъпо. Нищо, айде така ще седи. Добре, сега си разпределим малко организацията. Така. Дърт. Стоун слапс. И мисля, че за този чест е това. Сега. Тук така. Тук така. Тук някъде нещо такова.
Торчовете ще са ми тук по средата и я вижте, аз си оправих инвентара. Колко бързо и лесно стана всичко. О, много се нервираме така. Ми, окей, така ще ми е армора. И сега. Да, сманям. Да. Айронингът, еми, какво да направим сега? И аз това се чуда. Добре, може би и сега ще се върна само да... такова. Да легна да спа, като за начало. И сега, by the way, аз не мога да се кача да спа тук. А, явно мога. Само, че имам чувство, че ме изхвърли отвънка. Да, беше правилна предсказка. Сега, за да не става все по-дълъг и по-дълъг клипа, ще си направя една диамантена кирка и ще отида да намеря обсидиан, обаче това ще е извън епизода, защото просто... Да, и да си върна крафтинг тейбъл на място. Така. Всъщност аз отдавна не съм ходил да купая. Не знам, може би скоро ще отида. Но не знам кога ще е това скоро. Маля за малко ще... Така. И, окей, аз отивам да си намеря обсидиан. И ще се върна след малко. И добре, аз се върнах. Събрах обсидиан също и за Ender Portal. И също така сетих да направя букшелфове, за да не се бавя клипа все повече и повече. И Sugar Canes наоколо бях събрал и посадил. Изчаках някъде 15 на минути докато такова. Сега да отидем да ви... Изкарах си ангелите. What? Това ли е заека? И откъде се е взел този заек? Особено този страшен бял заек с червени очи. Може да има наоколо още, бе. Не, не виждам. Чакай! Ела тук. Ела, трябва да те взема. Не мога... А, what the fuck? А, да. Горе ми бяха те с... нещица на приспособленията. Така. Да го намериме сега къде избяга този непослушник. Уау, колко си бърз. Искаш моркови или ела тук? Ела тук, бе! Абе! Къде си тръгнал, бе? Пикло. Идвай. Ема къде да избегаш. Така. Мой си. Така. Сега. Да отидем и да сложим букшелфовете. Но преди... Ей, аз съм забрал си направя още една книга. Еми хубаво. Как се правеше хартия? По дяволите? Не, не е така. Аз забравих как се правиш хартия. Добре бе, нали преди малко някак си я бях направил? Как? Как? Така да не е. Не, не беше така, беше по-маничко. Абе, да не би да беше така, бе.
Така. Така. Вау. Еми, окей, сега ще се върна. В смисъл няма да спирам клипа, ама трябва да проверя как се правеше хартия, не книга. Книгата знам как се прави, ама забравих как се правеше хартия. Така. Царукът зареди, маля мила. Айде, айде, по-бързо зареждай. По-бързо. Добре. Сега. Така. Добре. Вау, сериозно ли така се правеше? Добре, това няма как да е така. Нали го пробвах? Вау. Еми, хубаво, окей, ще пробваме да видиме. Добре. Сериозно? You fucking serious? Не може да е тука. Какво? Нали преди малко го направих това? Защо не се получи мамицата му стара? Добре, както и да е. Просто... Майнкрафт, какво да ви говоря? Стига търча като откачалка вече. Ще фанеше... Я верно, аз ще фанеше го вържа, то че ме нервира. Дървото. Не, всъщност... Да, не ни трябва дърво. За книга ни трябваше кожа, за букшелф ни трябваше дърво. И сега няма да имам кожа. Добре, имам. Така. Ето, донесох ти, приятел, харесва ли ти? Така, кожата. И кожата. Супер, не съм забрал как се прави книгата. Поне нея, като я правих допреди малко не съм я... да, диаманти ще ни трябва също. Добре, останаха ни 3 диаманта, колкото за още една кирка или... Защо слагам подиалите това? Това поне помна как се прави. Не, не помня всъщност, by the way. Е, така май беше, да. Сега. Да отидем и да го поставим точно тук. Сега да почнем да ги слагаме тези нещастни торчове. Ето така. Торчове, букшелфове. Не, всъщност, не. Като за начало... До кой лево стигнахме, всъщност? 28. Значи, ни трябва едно тук и едно тук и трябва да сме на 30. Да, супер. Така, като за начало, ще бъде така, защото знам, че тия работи не могат да се чупат. За наше огромно съжаление. Но после вече, като имам повече материали, ще направя повече букшелфове. Всъщност, това не ги направя сега, да. Не, сега ще ги направя. Вау. Найс. Знаеш, какво е аз с мене ти тук? Яй, ела тук. Падай, падай долу, падай. Така. Едното ще бъде оползотворено. И какво друго ще я направя? Трябва ни дърво. Много дърво. Другия епизод може би ще трябва да събирам. Трябва ни ледър. И ни трябва и заек. И ще си енчантнем кирката. Айде вързан тука и да не мърдаш. Минди очи малко нещастно. Така, крафтинг тейбъл. Не. Не! Всъщност да. Ще си остава малко.
да си посъдя. Е така. Чакайте сега, че не мога да го сложа както трябва. 5 книги няма ми стигне в никакъв случай. Еми, дори за един букшелф няма да стигне. Еми, при положение, че имах 2 стака шугаркейн, не се очудвам, че няма да ми стигне сега това. Така. Добре са. Най-добре. А аз май нямам лапис лазури, като се замисли човек. Да я най-добре да спа, защото... Прасено демидж. Еми и така става, човек, като се събуди и си удари тиквата. Си взима едно демидж, разбира се. Така. Между другото, тези зомби вилиджери, дето идват, по-преди малко в епизода, смисъл бяха зомби вилиджери, но според мен се чудя как точно е станало това, смисъл. Или на някъде наоколо има село или нещо такова, защото все пак... Добре, са, внимателно. Внимателно, затваряме. Няма никой, хубаво. Супер, даже не хубаво. Сега ще си насадим шугаркейн. Защото сме готини. Така. Ти шугуваш ли се с мене? Какво ми даде? А, две такива, аз си помислих, че вече дават и нещо друго, те с нещастници. Така. Сега да се качим на къщата, защото не знам защо, by the way, ама... Ние просто е така да си се качим на къщата. Да, добре, няма да се качваме на къщата. Какво ми гледаш бронята, бе, миндиляк? Така. И ми лапис лазули нямаме, няма да е в този епизод енчантването, защото не ми се дава 30 левела. И да, запознат съм с многото там нещо си. Дето добавиш лапис лазули и ти взима много по-малко левели. Не знам точно колко левели ти взима по-малко, но не ми се дава толкова много. Еми, иначе аз си остава тук кирката за всеки случай. Така. Еми, това беше от мен. Не беше това от мен. Това беше от Байко Лумотиката. Шегувам се, искам просто само да хода да видя. Който се чуди, е от тук слизах надолу, за да взема обсидиан. Надолу има разни пещери. Това какво е там по дяволите? Е, там. Това е земя с цветя пред нея. Аз си мисля, че е нещо като сгради с... Такова. Бре, тук има дини, ще ги убера. А тук как по дяволите това не е пропаднало? Ага, схванах. Всъщност не. Не схванах. Защо по дяволите това е така? Вау. Добре, не беше тука, значи беше... Добре, това е някакъв бък. Определено е бък някакъв.
Сега нямаме торч. Що ни е да имаме торч? Всъщност, това май са... Да, това... Да, това са тикви. What? Защо тук не може да се... кача? Вау! Няма да спра да опитвам. Така. Не знам, не видях, не помна дали... Всъщност да, сега ще си размножа и животните, защото са ми малко. Си остават дините и семената. Храната, къде беше храната? Тука? Не, тука, не. Тука, да. Така, прасетата ядяха моркови, това ядеше такова. И това ядеше такова. Всъщност, by the way, всичко ядеше другото. И сега ще вземе две такивка. И... ще си ги сложиме тук, защото знам, че и това може да се слага. Да. И ще хапнем един морков. Са прасета, колкото моркови имам, всичките ще им ги дам, защото... Хубавите ми кравички. А, не, всъщност тия кокошките с семена се развързаха. Аз това го бях забрал. Ох, майка ти стара, какъв бой ще изедеш некога. Нема ти обяснявам просто. Добре, вече мисля, че това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, знаете какво да направите, няма смисъл да ви припомням всеки епизод. Знаете как мен да ме зарадвате. И това е да се абонирате, ако вече не сте се абонирали. Да харесате това видео, да го споделите някъде. Не е задължително да го споделяте, просто може да го харесате и да се абонирате. А ако ви харесва това, което правя, може да кажете на своите приятели за мен, за да спомогнете на развитието на канала. И пак съжалявам, че не съм качвал от много време, просто, знаете, края на учебната година има много тестове и работа. И наистина много едва успях да заснема това видео, за да мога да го кача, да не оставам без видео. Та, надявам се да ви е харесало. Аз бях Снупи, това беше от мен и чао!